Здравейте, съкровища! Всички ние сме едни изкопаеми съкровища, защото сме дошли да си намериме нашето лично съкровище. Години, когато се обръщах към моя син, му казах моето съкровище. Чак сега осъзнавам, че всеки един е едно съкровище. И за да намериш едно съкровище, в принцип то е заровено някъде дълбоко. Но къде е заровено това съкровище? Много дълбоко в тебе. Ще ви разкажа една приказка, която ми харесва. Много отдавна я бях чула. Господ събрал всички ангелчета, им казал: имате една задача да скриете най-голямото съкровище от човека, това, което е най-важно за него, да го скриете. И сега вие ми предложете къде можем да го скриеме. И започнали едно по едно ангелчетата дигат ръце, да го скрием дълбоко в земята, да го заровиме, дълбоко в морето, да го изнесем извън, в космоса да го занесем, да го скрием тук и там и там. И Господ казал: не, човека е толкова умен, че той ще го намери, защото той гледа да намери нещо извън него си. И тогава едно ангелче тига ръката и гърло. И той е казал: кажи едно малко ангелче. Много плахо казал: да скрием най-голямото съкровище на човека, да го скрием в сърцето му. Защото той няма. Ще мине доста време, докато наистина започне да осъзнае, че е скрито там. Така че аз вярно ли е това или не ме интересува, но това е една разкошна приказка за това, което търсиме. Търсиме се нещо отвън, се търсиме каквото и да е. Одобрението на другите, да ни обичат, да ни приемат. Започвам от тия човешките нужди, които са всеки един човек на тази земя. Когато се ражда, това е основата. Всичко, което правим, ако се замислите, е да бъдете приети, да бъдете обичани, да бъдете оценени. По една странна причина, докато не оцените себе си, докато не пълно приемете себе си, докато напълно осъзнаете себе си, хората не ви оценяват. И в момента, в който ви писне, стигнали до едно положение, където толкова много сте търсили да бъдете одобрени или обичани, или каквото и да е,